Маринчо, здравей, мое тъмче. За какво става въпрос? Днеска сме 18 април. И за всички от групата, поздравявам ги с този хубав клип. Гледайте сега за какво става въпрос. Клип на годината. Танко, Бирача и неговите бирачи. Гледайте му. Така. Така. Айде, мое тъмче. Да гледа чантата, че е празна. Виж са, Марине, гледай. Гледай, мое тъмче, гледай. Гледай. Да не викаш, че сега не ги такова ми сега. Гледай ги по 30 бройки. Гледай. Карига, карига. Гледай. Викнаха. Ей, корига, Мадичо, корига. Ей, виж, виж, как са наредени. Виждаш ли? Айде, това е клипа на сезона сега. Снимай. Започваме сега. Там ти е минали ги взаре. Айде сега, гледай сега как са бери сега. 18 април 2020. Чантата е празна. Момента е празна. Празна, гледай сега една. Виж тук. Гледай, гледай, за какво става въпрос, Маринчо, Маринчо. А така, без пясък, мой тъмче, късай ги на място. Гледай, за какво става въпрос, Маринчо. Показвай, че няма пясък. Гледай, гледай. Късай ги, то става ми цяло вътре. Виж, виж, за какво става въпрос, чисто прясни. Три. Чисто прясни. Искаш лайв да гледам? Лайв, лайв да гледам. Виж, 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 за какво става въпрос? Четири. Чакай, да остане ми цела тук. Това място никой не го знае. Това е място... Пет. Родопско място. Шест. Давай нас тука. Ега, къде? Шест. Е, къде е другата? Гледайте, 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 дами господа. Седем, осем. Да видят кой е гебара. Седем, осем. Девет. Ето тук нагоре в чима е там. Да, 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 9. Да, да, да. И къде виж тига, 9. Маринчо, да, гледаш да, ли моето момче? Групата, да гледате хубаво. Гледайте, гледайте. И за групата специално, за габарите. Е там за тебе, моето момче. Е да, къде, аз да насочвам. Е къде? Е къде? Е къде? Да, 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 да. А, видяхте ли чип, лицело остава вътре. Режем ги с ръката на място. Сега отиваме най-силния район. Давай нас тука. Давай. Давай. Може да е така с пръста малко. Да види. Ти не са сега ти нарочно. Така. Не са сега ти нарочно. Вижте ги, вижте ги, какви са смръчкулите. Добре. Продължаваме. Е, къде са? Аз съм родопите. Вижте за какво става въпрос. Чакай сега, чакай сега. Мърдай малко като коренце. Виж, виж, оха, оха. Мърдай, мърдай. Виж, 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 виж тук, виж, виж. Виж тук, виж ето татък, виж тук, виж тук. Гледай, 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 гледай. Още, още. Гледай сега, Маринчо, гледайте групата. Я дай нас тук. Да видите сега. Я дай нас тук. Танко габара. Дай нас тук. Гледайте, мърдай с пръста. Виж ги, виж ги, шо. Виж ги. Така. Виж, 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 виж. Още нататък има много. Сега дай да оберем ти, после ще продължим нататък. Давай. Давай сега, показвай сега как се бери. Е, къде да видят, да видят. Да видят. Така, вече изгубяхме бройката, не знам колко станаха. Ама той станаха, колкото стана. Марин ще бере с нас гъби. Айде за групата. Гледайте, дами и господа, как се бере. Най-големите габари как берат. Специален поздрав с всичките. За вижте, вижте, отдолу си остава мицела. А, така, сети за да това, не говорите. Затова моите места са много силни. Това много гъби, кога ще днеска ги берем? Днеска сме 18 април 2020 година за групата. За всички габари. Хе-хе, измахме върху тях да варим. Ба много. Мърдай така с пръста, мърдай малко от време на време. Маринчо, гледай моето момче. Че... Гледай, гледай за колко гледай, време гледай, се бере. Гледай, гледай, гледай. Виж ги тука, виж, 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 виж. Виж какво става. Няма да ми се пишете на габари. Подигравате с групата ли? На Танко ТВ групата е силна. Само Танко ТВ. Да, да, да. Само Танко габаре. И специален поздрав, пак повтарям за групата. За велик ден да гледат, да се радват, да се наслаждават. Я покажи чанчиката тука. Виж за сега, колко е чантата за сега? Така, продължаваме, приятели. Търсим. Продължаваме. Лека по лека, лека по лека. Чакай да видим да не настъпим някой. Само да не настъпваме. Така, ето, Танко.
Така, стой, така, стой. Стой, стой, показвай ми, мърдай с пръста, чакай да дойда при тебе. Танко ти ви, виж. А така, мръдни, мръдни, а така. Ей, отпред има тук към 15 бройки пак. Така, продължаваме. От тук ги гледам. Приятели на групата, гледайте сега. Байра се казва Танко Байр. Чакай, чакай, стоп, е там. Къде е, приятели? Мърдай с пръста, мърдай. Е, къде, да ги видят. Само прясна. Покажи прясна. Сега как се къса. Еко, на къде? Място. Да. Покажи сега, а така. Е, къде виж, че няма. Стулата. Отдолу остава си мицала. Е, къде? На ръка ги къса момчето. Обучене. Вече. Немското куче обучене. Мина. Е, къде? На стука да, да ги стука. Чакай се, стой, да завъртя да дойда при тебе. А, така. Дай, добре, добре, гледай. Мърни като пишка. Оха! А, оха! А, така габарите, гледайте. Да гледат почеми. На сука, ко става? Чакай малко, чакай тази хубава да габаним. А така? Не тази до нея. Та до нея. Горе. И къде горе? Е, къде са брачедите па горе? Е, там още има, сега след малко и там ще идем. Е, там още има. Имала, имала. Чакай се, а така, късега, долу да остава, мицела, точно така, моето момче. Чупим тука га на място. Виж какво става пътеката. Чупим га на място. Пътеката като надолу. Нож. Тук. Като нож. А тук? Нож. Ява е тук. Чакай, чакай. Екъде е мощи, най тук. Наред трябва да са наред. Пани Риона. Риона е много силен. Много силен. Гледайте, приятели, ява е тук. Екъде, гледайте. А така, а-ха. Така, танко ти. Това на пати място, на пати. Па, па, па. Ето така, храстите има. Ето така още има. Е, къде, е, къде? Продължаваме къде? С брането, приятели. Е, специално, специално за групата. Така, зад тебе. Габари. Зад ого, тебе. Гледайте, гледайте. Зад тебе. Красота, гледайте, гледайте. Чакай малко да ги покривам. Ой, чакай, че се спана. Ще откривам, не мога да се спана. Мръдни така да видим. А, добре. Мръдни другата, другата. Добре, добре, добре. Маринчо, гледаш ли малко? Още можеше да издържат поне 10 дена тези гъбки. Добре, идеално. Аз ги изчаках. Това е първо качество. Аз ги изчаках. Чакали сме ги цял месец. Изчаках. Е, къде е другата? Е, нагоре има една. Да, да. Те ни са една много. Така, последователно варим постепенно. Е, така. Така, момент. Чакай, Макончо. Чакай, моето момче. Е, къде е? А, така. Давай. Така. Така. Нагоре. Опа, е, къде е? Продължаваме с клипа. Продължаваме, на танко приятели. Тиви. И Маконга вара. Най-вече. Така, има една хубава нахот. Съжалявам, чакай малко. Лисичето го няма. Лисичето. Гледайте. Маринчо, гледаш ли моето момче? Ай така, гледайте, приятели. Давай, скъсай го. Отрежи го. На ръка се режи. Стиска се отдолу пана. Е, я къде виж, мицела вътре си седи. Мицела се стои, покажи гъбата. Е, къде е гъбката. Така, точно така. Сега продължаваме. Така, почваме с тасенито. Едам чантата колко стана. Да, е след мен. След тебе, добре. След мен, аз го знам точно къде. Ей, къде, ява. От тук го видях. Ей, къде е долу, стойте така. Стойте, така, гледайте, чакай къде? Малко мръдни. Чакай да гадам малко отблизко. Красавицата. Давай. А, така, продължаваме. Приятели за групата, от групата. Давай, за всички габари. Давай, и любители, и професионалисти. Продължаваме да търсим сега. Давай, къде са? Така, още имаме тук. О, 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 мали, стой, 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 стой. Ботове, ботове, ботове. Виж ми, виж ми. Стой, стой, стой. О, миличките ми. Майме да ги настъпаме. О, виж какво става, виж, виж. Маринчо, гледаш ли моето момче как ги бере, бат? Виж, виж, виж. Ай, ти когато ги береш така. Виж, о, виж, виж. Хе-хе. Виж, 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 виж. Хе-хе! Виж! Гледай, гледай, гледай. Е, не, нататък ги виж. Виж, и там още наредени, наредени. Жълтея толкова. И там ще видим сега. Виж, е, там долу овче има. Има, има, тук има 50 кг. Е, там отзаре има овче. Много хора, много. Е, къде са още? Виж ги, виж ги, какво става? Е, много, много. Ай сега, една по една, давай се. Да ги видят как давай се мъкнат. Давайте. Мъкни моята момче, а така. Полекичка, спокойно. Назад към тебе, танко. Е, е, те тук са до мене. Тебе? Гледай моето момче, гледай ти приятели на групата. От групата беремки с нож. Има нож долу на, виж, на пръста. Виж. Чисти събират, няма да пишете коментари.
За кого така ги берем? Берем ги, екере се остава полинта вътре. Вътре, вижте какво става въпрос. А чисто събере, спрете да пишете. Вижте за какво става въпрос. Ники знаем как да ги берем. Научихме се, изкарахме курс за бране. Е, къде тук дучанцата? Добре. Е, тук. Чакай се. Тука. Виж, още има тук. Мърде с пръста. Двойка. Да не двойка. Мислят, а така. Двойка. Добре. Двойка. Два, давай. Точно така. Слагай в чантата. Така. Дай на чакай тук, малко сега, момчета. Че тук малко... Какво става въпрос? Малко стана тясночко тук. Добре. Мърде така да видим. Всичко дали? Живичко. Живичко, да няма мрялечко. Няма, живичко. Точно така. Така, малко така. Така. Точно така, къса са хубаво, стиска са долу в пъна. Шето. Тука. Чакай сега да дойда при тебе. Тука. Мърдай сега. Виж. И на... Гледайте, приятели, две. Няма, три са. Три. Четири. Къде е другата? Пет. За сега пет имаме около нас. А да, да ги берем? Да. Една. Две. Три. И къде? Пълни са ръката. Четири. Пълни чантичката тук. Четири. Е, къде? Дами господа, опа! Полудях от гъбите. Виж какво става. Страшни смръчкули. Страшни. Вижте, кой е гъбка. Вижте. Браво. Вижте. Така, продължаваме, приятели. Още има много загледани. Стойте тук, няма да излизате от линия. От клипа. От клипа. Е, къде са? Така, продължаваме. Чакай сега, направи място малко. Да видим, че са живи. Мърдай. Живи. Живички са, нали? Живи. Те чакат мен от колко време. Добре, давай. Танко ти ви, те начакат огурки. Гледайте, приятели, специален е клюпа за приятелите и за габарите. И за някои хора. Е, къде са? Така. Е, къде е едната? Е, тук има една. Две. Отдали има три. О, нагоре, виж, нагоре има още 600. Тук има една, пак. Берега. Така. Такиви места те няма да имат никога. Е, къде е другата? Е, къде е другата? Стойте тук, наблюдавайте клипа, няма да излизате от клипа, гледайте как ги береме майсторите. Тук виж какво става, тук. Това са за великденски гъби се казват. Вижте. Гледайте се малко, стой така. Вижте, пак продължаваме. Продължаваме така. Напред. Мърдай. Дами господа, страшна работа. А, така. И ба, измори се, човек. Коня се измориш. О, майко. Майко, са батала. Гледайте, приятели, гледайте как се бере. Кой е габара? За 2020-та. А така. Поним тук, късиме ги долу. Тук. Продължаваме, гледайте сега, приятели. Гледайте. Виж тук овчиничка. Мърдай там малко. А, тук. Добре. И къде са другите? И къде е другата? Наред ги продължавам пак. Чакай се, гледайте се. Това от бат Маринчо го научих. Дрън. Живо е. Давай. Виж е тук. Я да видим та. Дрън. Добре, живо е. Така камбана ги правиш, Танко. А това го научих от бат Маринчо. Чакай. Охо, тя много прясна, човек. Принорежира като амортисьорова. Като режисьорова. Е, къде е друга до нея, по-мънинка, но всичко се зима. Зима са, утре може да мини Маринчо. Защото той не познава мястото, но го забрави. За сега не му е във акъла. Чакай да не настъпаме някаква. Така, продължаваме, приятели. Продължаваме. Спотихме са от залягане. Има ли, продължаваме ли? Продължаваме напред. Чакай малко, чакай сега, чакай. Чакай, че взимахме да ги настъпваме вече. Полека. Дранника. Здраве. Ловачок излиза. Нам. Слънце. Кръгливо място. Ставаме чантата тука. Група, гледайте. Чиста е, натурално чиста, оригинална. Продължаваме да видим. Дали ще намерим нещо още изтървано за сега.
И така се обикаляме сега. И... Може би го обираме. Дали обираме? А, трябва да има още някого. Така, приятели, станете още тук. Па ще намерим всеки момент. Няма как да сме го обирали. И тук от този край не сме ходили. Треви. А така, така. Коне, ще нещо така. Тук ходим още малко. Малко ходим, ако няма. И тогава ще говорим на другите петна. За сега. За сега, това е. Е, къде е, ела тук. Има ли? Добре, чакай, стойте на линия, няма да мърдати. Стойте, гледайте лайфа. Продължаваме с Биранто. Чакай, стой. Дрънни га. Чакай. Охо, готова е. Е, къде до нея още ничка? Ега, къде е? Добре. Страшни много, гъбета. Много, много гъба. Страхотно е местото. Страшни гъби. Местото е страхотно. Чакай да обиколим малко, приятели. За групата специално. Опа, ял тука. Има ли? Този път намерихме гигантска гъба. О, тази е за курицата. Това е гигантска гъба. Чакай малко очиците, хубайчко. Гигантска гъба. Поне 300 грама гъба. Вижте пъна къв е. Я бърни га, дръни га. Вижте. Добре, хубаво. Вижте пъна 300 грама. Виж колко го пускам долу в земята. Лекари, гледай ти, остава в земята. В земята и заривам. Заривам ми го. И след мене той паши расте. След два дена ждем, паши го оберем. Да. Я да видим тази голямичката. Голямичката е страшна работа. Охо, после ще га кача, ще направя снимка, гледайте га. Каква е красива, супер, прекрасна гъба. Това се казва гъба с мрачкова. Така, продължаваме, приятели, да търсим тук пятното с някаква изтървана с мрачкова. Само за групата. Малко качили нагоре га правиш, ама не мога да спомня. Добре, приятели, това беше за всичко за сега. От Танко Гавара и от неговата група Гавари. Само че днес сме с намален състав. Лисицата. Танко, тук има една в Габерова. А, има ли? Чакай. Чакайте, ще го видим. Чакайте. Ето тук манатарка берем. Тя е зечи. Смръчкула взема да расти. Ека, гледайте го. Я видим, жива ли? Жива. Охо. Живичка. Чака, беране. Аз продължавам напред. Давай и аз ще карам след тебе. Още малко останете, още малко. Да оберем местото. И... за сега... това ще сигурно може и да няма. Ще оставим за следващия път пак. Някоя гъба, всичката ние не може да го оберем. Покажи им чантата колко така, е напълнена. Нека тъщи. Така. Празна чантата, чува и три гъби ми показва. Сега виж моето момче, Ташунко, специално към тебе се обръщам и за групата. Ей, къде са едно място. Е, се излезнахме. Едно място, моето колко гъба дали. Така, не съм ги броил, аз си старвах бройката им вече, изгубя ги. Но, аз ще покажа. Къде, дай други цветица в тебе. Хайде да се махаме, да не затъпим някаква. Така, ей, къде? Гледайте, чантичката, отвори го, чанта жите, отвори отгоре, обочко, гледайте, прекрасна гъба, това е около 3 кг. Така, айде, след малко пак, приятели, мисля, че ви беше приятно с Танко и Гаварите.
Чао ти за сега. Чакайте да видим. Това как се обръща да се видим. Чао ти! Успех на всички! Желая!